ošte na sveta. Gospod ni običa, javno mnogo ni običa. Другате не знаят как е, що е, тук е така. Добър вечер, уважаеми зрители! Аз се казвам Иван и съм работохолик. Бях на 5 годинки, когато дядо Иван, който пренасяше камъни от една камара на друга и ги връщаше обратно, ми връча едно малко камъче в ръцете и ми рече: залудо работи, залудо не стой. Цял ден прехвърлях това камъче от камара на камара и почувствах, че работата започва неудържимо да ме привлича. На другия ден едва изтраях всички да излязат вкъщи, намерих на дядо чукчето и направих всички камъни на чакъл. И от тогава не съм се спирал. Работил съм всичко. Миньор, свободен зидар, строител на нова България. По време на социализма щях да бъда герой на социалистическия труд, но в днешно време трудовите колективи ме изхвърлят като буклук, защото съм им вдигал нормата. Няма нищо по-страшно от това да се мотаеш без работа. Издържал съм най-много 18 часа. Като ми вечернее съвсем, довлачвам се до Сточна гара. Там все още има добри хора, които ми разрешават да разтоваря 100 торби цимент. Опитвал съм да стана алкохолик, да сменя една зависимост с друга, да се озъптя малко. Изпивал съм кило ракия с кило водка, но се оказа, че тая работа не е за мене, не ме хваща. И като не намирам друго спасение, отивам пред Народното събрание да пренареждам жълтите павета. Там дойде при мене някакъв господин и като видя как съм се развихрил, ми предложи да работя за неговата власт. Ако приемеш, вика, тая работа, един ден така ще пренареждаш и златни килчета. Аз съм работохолик, рекох му. Не съм луд. В началото на живота си имах един най-щастлив период, когато в топлите летни вечери ловях звезди по двора. Събирах ги в кибритена кутийка и те ме светеха под завивката, докато заспя. Детството ми свърши, когато разбрах, че не съм ловил звезди, а светулки. Освен това научих, че летят само мъжките светулки. Женските нямат крила, приличат на червеи. Лежат с повдигнати нагоре коремчета и фенерчетата им светят, за да примамват мъжките. Женските от вида футурис се преструват, че са от вида футунис, за да привличат мъжките от вида футунис. Чевтосват се при загасени фенери, след което женските изяждат мъжките. И на другата нощ пак си включват фенерчето. Светулките са хищници. И женските, и мъжките, и ларвите им. Всичко е толкова романтично. Продължавайки да търся четиво за светулки, попаднах на книгата "Светулки зад решетките". Те разказва за примигващия като светулка живот на две красиви жени. Живот, който гасне в продължение на години и просветва за кратки мигове. Авторката на тази шокираща до болка книга е друга красива жена, която си мислим, че познаваме от екрана на телевизора, но всъщност не я познаваме. Имам честта да ми гостува писателката Мира Добрева. Какво встъпление и каква висока оценка да ме наречете писател. Не съм. Добре, писателка ще наричам, ако искаш да я наричам писател. Не се чувствам писател. Ти знаеш ли това за светулките? Знам, разбира се, знам. Знам за светулките. Това, което мнозина знаят, както че се изяждат една друга. Аз не знаех, че се изяждат. Да. Мислех, че богомолките правят тази работа. Не. Те се изпиват, изсмукват се буквално. Едната изсмуква, другата я оставя като коруба. Нейното вече изсъхнало тяло. Да, но в твоята книга те са само такива романтични.
Те минават през решетките и полазват героинята ти. В съзнанието на всеки човек светулката всъщност е много красиво и феерично създание. Да. Макар да е боболечка, никой не си представя светулката като Точно така. нещо неприятно и лошо. Всъщност те са неприятни насекоми, Да. членостоноги, които всъщност през деня са неприятни създания. Да. Но през нощта създават такава феерия от светлина. Но носят спомена за детството. И то за това ранно детство. И понеже аз съм от село, носят спомена и за жътвата. Твоята книга на първо четене е книга за зависимостта от алкохола на две жени. На първо четене. Но на второ четене е един дълбок хирургически разраз, който преминава през тялото на тези жени и стига дълбоко до кървящата им душа. И този разрез е направен без никаква упойка, защото самите те са постоянно упоени. Всъщност, ако има някой нужда от упойка, това е читателен, който трябва да чете с тая болка. Аз не познавам в такава дълбочина алкохолиците, понеже аз не пия или всъщност не съм пил в продължение на 50 години, сега мога да изпия една бира и да кажем половин чаша вино. Но не го познавам това състояние. Особено пък как го преживяват жените. И сега го научих в най-дълбока степен, чрез своята книга. Аз съм човек с много дълбоко развито чувство за емпатия. Аз истински обичам хората и когато ги питам как са, непременно чувам отговора. Никога не задавам въпроса дежурно. И съпреживявам съдбите на много от героите си през годините, но моята собствена съдба, която е съпътствана от живота на двама зависими души в моето семейство, никога не смеях да разгледам отблизо и така унищожаващо, защото бях заета да се пазя. Бях заета да оцелявам в средата, в която живеех. Защото когато живееш сред алкохолици, ти имаш два избора. Или да полудееш, или да оцелееш. А за да оцелееш, трябва да се пазиш. И нямах време да надникна в себе си, а и навярно не исках. Защото сега, когато го направих през миналите 2 години и половина, с всичките съпротиви, дори на тялото ми и на психиката ми, да изричам това, което ръката ми пишеше и сякаш съзнанието и се бунтуваше срещу нея. Аз цялата бях една битка. Аз бях в схватка със себе си и със своята книга през миналите 2 години и половина. Но когато се предадох на тази битка и този път се оставих да се победя, да надмогна болката в себе си така, че да я опиша и така да я победя, се разболях. Аз не се спасих. Аз наистина се разболях. Толкова силно преживях историите, които ми разказваха и моите близки, и други двама информатори, с които си послужих, за да напълня така богато книгата. Всъщност двата образа съдържат себе си 4 образа, така че затова те са толкова плътни на Валма и Кадрина. Но аз самата не понесох тази болка, с която години живях. Когато я погледнах и проумях. Когато седнах да я пиша и някои от нещата си спомнях, други ми бяха разказани, защото осъзнах, че съзнанието ми много от нещата е изхвърлило. Той е опитало да ги забрави. Аз имам много лоша памет. До момента, в който започна да пиша, всичко се връща минута по минута. Нещо става в психиката ни. Да. И думите излизат през ръцете. Да. Да. Това е много странно. Твоята книга, тя е една от вече 6 седмица от най-четените книги. Защо? Защото читателя не чете литература, той преживява нещо, което сякаш се случва пред очите му. Всеки е под властта на емоциите. Ако беше само литература, може и да не я разбере, защото трябва да я приеме с ума си. А твоята книга се приема с сърцето и то ситуация, в която се разкъсва сърцето ти. Ти описваш 2 красиви жени. За един мъж
може би и за една жена, най-красивото нещо в природата, това е жената. А пък, когато видиш пияна жена, това е една от най-грозните гледки. Това е на другия полюс. Ти в ума си не може да го побереш. Как може красотата да бъде изродена в едно и също време? Това е, което някак се бие в тебе. И казваш, не е справедливо. Не е справедливо. Но когато разбираш, че това е болест и че ти си безпомощен да помогнеш, и че просто това е болест. И не можеш да обвиняваш човека, който виждаш в това състояние, Както никой не е че е виновен, болен. че се е разболял от рак или от нещо друго. Да. Да, книгата носи такова послание на необвинението. Но тук искам да вметна за красотата на героините. Тук голяма заслуга има мой редактор Владимир Зарев, вездесъщият Владимир Зарев. Може би най-добрият български писател за мен поне. Ето каква заслуга има той сега, например, в развитието на двете героини. Едната беше грозна. Аз много се притеснявах в началото хората да не помислят, срам ме беше. Хората да не помислят, че това съм само аз. За тебе, да. Те щяха да чуват гласа ми, четейки, защото толкова много години са чували гласа ми, че хората често ме разпознават по телефона дори. Да. И си представях как много трудно аз ще мога да изляза от образа на пишещия човек, когато чете читателя, да не бъде и зрител в същото време, да не чува в главата си моя глас. Точно това се постигнала. Ти имаш друг език, когато пишеш. Тези думи, които са излезли от ръцете ти, те са други думи. Това не го разбирам, не знам. Дори не знам как се е получило наистина. Добре, така се е получило. Просто дарба. Дарба. Човек няма заслуга за дарбите си. Нито за красотата си. Всъщност, да, така е. Да. И трябва да благодарим много за това. До някъде се радвам, че дръзнах да издам книгата, защото аз до последно мислех, че няма да издам, но това е друга тема, до която вероятно ще стигнем. Исках да кажа за Зарев. И когато той прочете първата част на романа «Психиатрията», главата, която е заглавена «Психиатрията», каза: Мира, аз съм смаян, аз съм сразен от това, което виждам. Имам да ви задам два въпроса. Вие алкохоличка ли сте? Попита той, и в главната героиня има ли част от вас? Отговорих му аз каквото му отговорих, но той каза: няма да се съглася с едно нещо само в тази глава, че Валма не е красива. И аз тогава му казах, много ме е страх хората да не помислят, че Валма съм аз, защото в книгата не съм аз. Нито Валма е главната героиня в книгата. Да. Заради Зарев аз направих и двете героини красиви. И сега вече му благодаря. Да. Защото той точно това каза. Много боли, когато виждаш, че губиш красотата. Няма защо да ги правиш грозни нарочно. Знаеш ли, ако видиш грозна пияна жена, сякаш това се препокрива. Не е нормално да го мислиш така. Обаче е така, какво да правиш? Да. Има някаква еротика, която е привличаща и в същото време пиянството на другия човек е отблъскващо. Отблъскващо е пиянството. Винаги отблъскващо. А за жената се смята, че е противно направо грозно и гротескно. Така е, да. Плюс това алкохолът променя хората и външно ги променя. Да, Алкохолът много променя една жена. Физически я променя. И аз оттам бях започнала, но както и да е, мисля, че постъпих правилно, като се слушах съвета на Зарев и Кадрина стана красива. Да. Следващото предаване ще бъде за гениалния руски поет Йосиф Бродски. И аз прочетох няколко книги на Йосиф Бродски и той казва нещо, което се отнася обаче за твоя роман. Той казва, че жените, когато се самоосъждат, са много по-безмилостни от мъжете. Те стигат до край. Твоите жени, те искат две неща. Да умрат и да спрат да пият. Героинята лежи в това опекано легло в психиатричната болница, а духа й витае в миналото, в спомените. И духът си живее своя си живот, и тялото си живее своя живот, но духът не се интересува какво се случва с тялото. Фройд казва, къв всеки човек има две сили. Ерос и Танаутос. Ерос, стремеж към
живота, любовта, забавлението и Танатос стремеж към разрушението и смъртта. Може би, за да стане преобладаваща силата Танатос, помага алкохола. Алкохолът е най-големият затвор, въпреки че привидно ти дава най-голямата свобода. Да. Затова и корицата на книгата е такава. Аз много държах да е с решетки и на пипане бутилката е... усеща се като решетчица, нали? Да. Защото всъщност бутилката е най-големият затвор. Решетките са най-големият затвор, въпреки че алкохолът измамно дава свобода и усещане за величие, и усещане, че можеш да постигнеш всичко. Всъщност той те води до там, че наистина да искаш само две неща. Или да се спасиш, или да умреш. И когато не можеш да се спасиш, защото си опитвал толкова много пъти, единственото, което знаеш, че можеш, е да умреш, като се самоубиеш. Мариан ще прочете един отказ от книгата, в който описваш това състояние, в което живее алкохолик. Ще се радвам да го чуя отстрани. До сега е било само в главата ми. Алкохолът не ми даде възможност за нормално общуване. Не ми позволи да се влюбя истински, да направя семейство, в което да устоявам на житейските предизвикателства. Моят път на алкохоличка бе самотен. Винаги изглеждаше мрачен и безнадежден, пуст и безкраен. Не, че съм нямала нещо като приятели, но съм се срещала с тях не за да общувам, а за да пия. Истинските, съществените и дълбоки разговори водех единствено със себе си. Бях сигурна, че никой няма да ме разбере, а и не знаех дали има смисъл от това. Изпитвах дълбоко усещане за непринадлежност. Дори когато се стараех да изглеждам добре, сресана, изкъпана и общителна, крехката черупка, в която се криеше неукрепналата ми психика, се пропукваше. Не можех да понеса случващото се у дома и имах нужда от бягство, да се махна, да изчезна. Тогава краят ставаше начало. Пиех навсякъде, само да е тайно, да не ме видят хората. В асансьора, в банята, на тавана и в мазето. Там се криех най-често, защото рядко някой слизаше долу. Там правех секс, тихо, безчувствено, кратко. Вероятно, алкохолът е притъпявал сетивността ми, но си спомням, че сексът тогава за мен беше като стъргането на краставица. Дребните парченца, които попадаха в купата за таратора, бяха тихите ми въздишки. Бях лесно достъпна, непридирчива и възприемчива. Не участвах в сложни ритуали по ухажване, не очаквах високопарни обяснения в любов, не оставях мъжете да си губят времето. Получаваха своята доза удовлетворение, а своята доза лъжа. Наричахме това преживяване удоволствие. Но ни беше ясно, че е само няколко минутно бягство от самотата и нейната безпределна тъга. Правехме секс като животните, но не само като поза, а и като поведение. Те не правят любов за удоволствие, за размножаване, само че аз не го правех нито за удоволствие, нито за размножаване. Понякога, в моменти на просветление си задавах фундаменталните тежки въпроси за живота и неговия смисъл, за смъртта и нейното избавление, за щастието като стремеж, за агресията сред хората и после бързо си отговарях, че нищо няма смисъл. Алкохолът не ти дава да мислиш, той те отнема и те изпълва с безразличие към другите, но и към себе си. Вероятно, твоята книга по един начин се чете от жени, по друг начин се чете от мъже. Това ще ми го кажете вие и очаквам от зрителите да ми го кажат. Исках... Ами, ти имаш срещи с читатели вече. Те само плачат. Разбирам, че книгата хваща наистина и държи и ти влия дори на психическо ниво. Как съм го постигнала, не знам. Аз дори не съм учила как се пише роман. Но исках да ти кажа за вината при мъжете и при жените. Понеже двама от информаторите ми са мъже, а две жени. Аз съм също жена и много държах мой редактор да е мъж, за да може да внимавам книгата да не стане женска.
И мисля, че Зарев много ми помогна в това да махнем излишната бъбривост, сантименталност, дори до някъде наивност, която се прокрадваше от време на време между изреченията, наред с грубата действителност, която описвах. Но исках да ти кажа, когато ми диктуваха какво са преживели жените алкохолички, които интервюирах, и мъжете. Аз наистина видях това. Например, там, където четеш за Кадрина, която е изхвърлена в снега, чисто гола. Ще го чуем по-късно това. Така ли? Да. Това ми е казано от жена. Да. И виж докъде стигаше тя в своята изповед. Аз самата, като слушах, не можех да повярвам, защото в моето семейство алкохолиците са мъже. И всичко, което съм чула от тях, не беше толкова да ти кажа брутално. такова нещо. Не, един мъж, не, както не, Бродски казва, никога няма да стигне до този самосъд. Да. Това е невероятно. Най-често мъжете, без да ви обиждам, разбира се, слава на Бога, че ви има, но мъжете са склонни да обвиняват обстоятелствата за своето пиянство, другия, че не ги разбира. И мъжете ми казваха едно и също. Добре, аз наистина пия много, знам, че прекалявам, но какво правя? Аз нищо не правя. Аз просто си пия и си пия, то аз себе си разрушавам, не другите, без да си дава сметка, че алкохола пропълзява до живота на всеки един друг член от семейството, докато жените си даваха сметка за това, когато говори с тях. За мъжете пиенето не е проблем. Така са пили техните родители и по-назад дядовци, прадядовци. Алкохола или опиятите са просто като яденето, част от живота. Когато бях в манастира, за да напиша и да опиша главата от манастира в романа, и станах много близка, разбира се, с сестрите и с игуменката. И често обаче с една от сестрите се разхождахме вечер. Малко да ми олекне от всичко, което бях писала през деня, макар че вече в манастира бях вече много по-спокойна. Най-страшното вече беше излязло от мен. И се разхождаме с нея и тя каза, ако не е тайна, моля те, кажи ми за какво е романа. И аз си казвам, романа е за алкохолизъм става дума. Един човек, който алкохолик, ние поясних мъж или жена е. И тя казва, какво ще пише за алкохолизма? То всички мъже пият. Моя баща пиеше и биеше. Какво толкова има да се пише за това? Хората толкова свикват с това, пие и бие. Че това е живота. Че това е живота. Те приемат, това е живота. Да. Детето да мълчи, даваш му коричка хляб да смучи там, да млъкне. Сега му даваш този телефон да млъкне. На много места в страната първо се смята, че е съвсем нормално да пиеш. Съвсем нормално е да детето да му даваш да си топва в пръщето, ако е момче, за да стане мъж, ако момиче да млъкне. И съвсем нормално е да му се дава коричка хляб, за да заспи по-лесно. Вино или ракия. Виното често е като попара и е разтворено с малко вода, разбира се, и захар. Ти казваш, в началото пиех дядо ми даваше от капачката, след това вече от чашката. То се превръща в пристрастяване. Неусетно. Решава от детство. Иване, алкохола лишава от живот. Защото в детството, в хубавото детство, се крие хубавия живот. Ако ти си имал хубаво детство, нищо не може да те бутне на по-стари години. Ти ставаш един усмихнат и самоуверен човек. В България се смята, че детето не е човек. Да. Ще смята. Аз мисля, че сегашното време не е такова. Аз имам 2 деца и никога не съм се отнасяла с тях като с несъщества. Още повече, че аз знам кога, надявам се, че знам, кога се ражда съзнанието, кога се ражда душата на човек. Тя се ражда преди човека. Обичаш ли нещо, ти обичаш душата му. Зарев пише отзад, че това е книга предупреждение. Никакво предупреждение е. Който от алкохолиците да я прочете, няма да спре да пие. Не, просто няма. Той няма да я прочете. Не, може да я прочете, но може да спреш болестта с четене на книги. То, ако можеше, ако имаше рецепта. Ти знаеш какво се случва с тебе. Те знаят по-добре, те са повече от лекари. Но не можеш да спреш. Да, по-силно от тях. Защото более психиката, более душата. Да. А никое хапче не лекува душата. Хапчето лекува тялото. Ето диазепама успокоява, озаптява мозъкът и мислите ти дори. Но душата няма хапче за душа. Единственото хапче е алкохолът.
Той действа веднага. Да. Той е спасителната доза опойка, която ти искаш всеки ден и всеки ден. Но рецепторите се насищат, една не стига, искаш още една и още една. Докато те докара до там, че не можеш да спреш. Ти искаш да спреш алкохола, търсейки алкохола. В тази въртележка се намираш непрекъснато алкохол, депресия, агресия, алкохол, депресия, агресия. По забележителен начин описваш психиатрията, лудницата. Усещаш миризмата, като започваш да четеш. И вече си вътре. Вече си вътре. Ти си вътре. Явно това не може да бъде измислица. Ти си го видяла, но забележително, че си го описала по този начин. Много хора ми казват, че виждат картини, Иване. Казват, че тази книга, дори една приятелка ми написа, трябва да се снима филм. То е почти готово като сценарий. Аз не съм чела филмов сценарий, не знам как се пише. Думите са по-силни от образ. От цялостния облик на клиниката се излъчва усещане за пустота, за нещо изоставено и въпреки това е пренаселено, усещане за тъга, но и за някаква разхвърляна и неконтролируема жизненост. Особено в часовете, когато на болните е позволено да се разхождат в парка. Състоянията на хората тук са причудливи. Могат да се разкажат, но не могат да се обяснят. Както няма двама еднакви нормални души, така няма и двама еднакви луди. Те населяват някакъв свой свят, изпълнен с непонятна и непознаваема логика. Приказват помежду си, обменят емоции и чувства и макар, че не се разбират, всъщност се справят по-добре от нас, нормалните, защото нямат никакви задръжки и са убедени, че всичко им е позволено. Нямат морал, не познават правила, нито някакви задължителни социални норми, не изпитват срам, нито съжаление за нещо, макар че понякога плачат. Лудите са просто птички Божии и навярно са щастливи същества. Понякога си мисля още, че лудостта е форма на някаква странна, но всепобедна свобода. Свобода, която не е тяхна цел, не е тяхно усилие, нито бъдеще. Свобода, в която те объркано съществуват и която определя живота им. Четеш и казваш, това ще бъде така книга за лудницата и едва ли ще се появи някаква нова сюжетна линия, която да проследя. Обаче се появяват две такива линии, които започват да те дърпат напред. Едната история, това е забележително, то е отделна книга. Героинята ти се влюбва в един мъж, който не вижда. Тя изпитва чувство на любов, преди да види обекта. Това е толкова интересно. Ти се влюбваш в нещо, което още не си видял. Ти носиш любовта в себе си и просто търсиш обекта, който да я опредмети, така да се каже. И тя все повече и повече се влюбва в този човек на горния етаж, до който тя няма достъп, нали, там живеят мъжете. И като всяка влюбена жена, прави всичко възможно да стигне до него. На мен ми се случи това. Да. Това ми беше много лесно да го напиша. Наистина ми се случи. Бях в болница, вдигнах високо кръвно, направих хипертонична криза и попаднах в Пирогов. И дойде наистина една сестра да ми сменя боката, точно както съм го описала. И наистина наникаше. Песен на Васил Найденов. Да. И горе-долу ми разказа някаква такава история, че някакъв човек е дошъл, не знаят кой е. Аз започнах да я разпитвам и започнах наистина да изпитвам странното желание да искам да опозная този мъж. Реших, измислих си го, ние жените много обичаме да си измисляме мъжете. И го измислих съвършен. Измислих го толкова мой, че просто исках да стигна до него, исках да го проумея и да го разбера. Разбира се, в тази болница много бързо ме изписаха. То за една хипертонична криза 3 дни. И не можах да го намеря този мъж, но в съзнанието си го нарисувах и го донаписах. Помолих тогава в Пирогов, разбира се, моите близки се притесниха. Това беше първото ми посещение в Пирогов преди по-голямото, което беше почти фатално. Но тогава всички ме питат какво да ти донесем, и аз само казах компютъра. Донесоха ми компютъра, а помолих също така да остана един ден повече, защото там, както
там колкото много съм написала, първия ми престой в Пирогов, никога така здраво. Там е в Пирогов написах цялата любовна история. Да. Която си я доизмислих. Там си позволих това, което в живота не ми се беше случило, да ми се случи в книгата. После в психиатрията поживях. Много съм благодарна на Цветеслава Гълъбова, че ме допусна, за да видя отблизо, наистина да видя, а не просто мимоходом да разбера някои неща. Тя беше един от първите читатели на книгата. Много се страхувах да не съм сгрешила някъде, да не я обидя. Много се страхувах да не обидя тези болни души. Да не ги нараня с думите си. Да. Защото те са много, много мили същества отвътре. Издълбоко добри, изначално добри. Те са като чисти, наистина като деца. И когато тя ми даде своята добра оценка, това беше капката, която затвори буркана и каза, да, тази книга ще се издаде. Да. Защото последно имах съмнение дали трябва. Втората сюжетна линия, която започва, която е много интересна, е отношението, което изпитваш към другата жена, към другата красива жена. Имах чувството, много сложното чувство, че наблюдавам през някаква ключалка отношенията между две жени. И съзнавам, че не трябва да правя това. Не е прилично. Не трябва така. Обаче има такава еротика, от която не можеш да се отделиш. И тази еротика, красивата жена, която се къпи в банята, на която е откъртена вратата и я гледат всички други жени, които са събрали там. Това еротично излъчване на Кадрина, то покорява и тях. Това е нещо, което мъжете трудно биха се го обяснили, но вероятно е точно така. Това, че Валма се влюбва в другата жена до себе си, е също нещо, което, започвайки да четеш книгата, ти не очакваш, че ще бъде описано. А то е описано с такава дълбочина и искреност, без никакъв фалш, без прикриване на каквото и да е. Тези критични състояния, които съм описала, човек много по-дълбоко разбира една жена. Да разбереш, значи да простиш каквото и да се случва. Да. Тази сюжетна линия... Ти притесняваш ли се от това? От тая линия? Да, притеснявах се как би го приела майка ми. Искам добрата оценка на моите близки и не искам те заради мен да изпитват срам или да ги наранявам по някакъв начин. Но това се случва особено когато... Човек е затворен някъде. Да. Аз съм била във Big Brother и съм била затворена. И знам какво може да извади от теб една не толкова жестока и нетипична ситуация, като това да бъдеш в психиатрия или да бъдеш затворена някъде, да речем, в някакво реалити. И в крайна сметка алкохола обърква. Позволих си да напиша тази сюжетна линия, която беше дори още по-силна, още по-дълбока. Зарев и там умекоти този разказ, защото аз исках те да стигнах до крайности и бях стигнала до крайности тях. Да. Те правиха любов в моята глава. Но в крайна сметка решихме, че за романа е малко по-добре да махнем тази част, която стига до там. Но тази сюжетна линия изненадва мнозина, но всъщност разказва за ситуации, които се случват, но не всеки смее да изрече. Точно това е, което различава твоята книга от други подобни книги. Виж, важно е да е любов. Разбираш ли колко ти е важно да е любов? Да. Толкова искаш някой да те обича. Толкова искаш ти да обичаш нещо извън алкохола, че си готов това да е друга жена, да се привържеш към животно, не в любовния смисъл, разбира се, но се привържеш. Смисъла на алкохолизма е този, той вкопчва в нещо. Хората, които се откъсват от алкохола, знаеш ли как го правят? Като се привързват към нещо друго. Да. И Валма разбира, че ако се влюби в Кадрина, това е нейният шанс да оцелее преди да умре. Свързва с един човек, идва вечерта и какво ще правим, ако не пием? Да. Аз не знам какво друго да правя, ако не пия. Как ще стоим заедно един до друг, ако не пием? Всъщност ги свързва алкохола
а не ги свърза любовта. Втория момент е детето. Аз искам да имам дете, искам да се го обичам и ще мисля само за него и за никакъв алкохол. Никога не се случва. И то го казвам, че не се случва. Макар на много хора да им се струва, че аз ако се омъжа, имам привидно добро семейство, ако имам дете, аз ще се избавя от моята зависимост и от порока си, защото ще се вгледам в нещо друго. Ще бъда отговорна. Нищо не е по-голямо от алкохола. Нищо не е по-голямо от това, което временно замъглява съзнанието. Това, че имаш дете, това не те излекува от болестта, от рака, който носиш в себе си. Ужасно е. Книгата е безмилостна. Тя казва нещата точно как се случват. Ами, време беше да каже някои неща така се случи. Сега така. малко със самочувствие звучи това, но аз прочетох всичко, което има на тема написано алкохол в Столична библиотека. Оттам избрах да се информирам, защото ти не можеш навсякъде да обикаляш, всичко да четеш. И разбира се, прочетох алкохол на Калин Терзийски. Той, бидейки алкохолик, смятах, че той ще е написал нещата, които аз знам, защото пък аз не съм алкохолик. Но там не видях тази прорязваща действителност, която аз познах. Да. И реших да я кажа. Знаеш ли, прави ми впечатление, че хората сякаш са жадни за такъв тип откровение. Да, болезнено, но откровение. Те са жадни изобщо в живота за откровенно, защото непрекъснато са лъгани на най-различни нива. От телевизора, от близките си, в работата. Ако правиш добро и ти ще получиш доброто, нещо такова не се случва в повечето случаи. Особено ако го чакаш. Най-хубаво е да не чакаш. Още една сюжетна линия, която е много интересна. Употребата на хората, които са всеотдайни към нас и ни обичат. Отношенията в едно семейство стават изключително сложни, когато между тях се прокрадне каквато и да е болест. Но когато става въпрос за болест алкохолизма, която в последствие става и психична болест, защото почти всеки алкохолизъм води до психоза, рано или късно, особено с напредването на годините. А отношенията в едно семейство се взривяват. Те не се запазват. Но в едно семейство много често се случва единия да употребява другия. Да. Точно да употребява. И когато аз попитах, наистина в действителност в психиатрията попитах доктора, за който разказвам в книгата, добре бе, викам, докторе, защо? Те са две сестри. Там в болницата имаше две сестри. Те са две сестри. Защо едната е алкохоличка, другата не? Доктора каза, ние още не знаем. Ние все още учените не знаят защо един човек пие и не става алкохолик, а друг пие от малко може да се тропяса, както му казваме ние на народен език. И аз го попитах, добре, защо става така? Те са родени от една майка, от един баща. Той каза, изтеглила е късата клечка. Единият просто изтегля късата клечка. Всеки човек е различен от другия. Все пак има изследвания, които те са на куценок. Аз съм ги по един или друг начин съм ги казала в книгата, че деца, родени от родители алкохолици, са много по-склонни в последствие да развият зависимост към един или друг. Защото в семейството те виждат непрекъснати скандали, не виждат нормален живот, не виждат обич и търсят спасение. И ако в някакъв момент не са проявили воля, не са си казали като тебе, искам да се спася. Как идва това съзнание? Искам да се спася. Алкохолът е най-достъпният наркотик. Ако, примерно, за наркотиците са забранени, алкохолът не е. Има дори реклама на алкохол. Навсякъде можеш да си купиш всичко. Той не може да бъде спряно. Там съществува това нещо хилядолетие, то не може да бъде спряно. Разбира се. Май не трябва да бъде спирано. Ние пък какво сме виновни? Да. Сега пък една чаша вино да не може да изпием. Разбира се, той е медиатора на общуването. Когато съм имал критични моменти и съм ме съветвали, дай сега, тук едно кило ракия, ще ти мине всичко. Тогава си казах, не, аз ако решавам проблемите си по този начин, как ще живея по-нататък? Аз не искам да... За мен най-важно е свободата. Много добре съзнавах, че това те отнема свободата. Ти не си свободен. Ти не решаваш нищо. Решава го алкохола. Не исках друг да ми решава нещата. Страшното е, че
Мъжете развиват алкохолизъм в по-ранна възраст. Колкото по-рано един мъж започне да пие, толкова по-склонен да развие алкохолизъм в последствие. Докато при жените алкохолизма се развива след 50 годишна възраст. При жените е възможно да станеш алкохолик, когато вече си мислил, че си устойчив, зрял, постигнал много човек. Много жени стават алкохолички Напада след ги 50. самотата. Жените много повече страдат от самотата. Те я преживяват също като болест, както алкохола. И аз ги алкохолизма. разбирам. И аз ги разбирам. Ужасно и е съм ги да виждал си сам. много, понеже съм от село и съм... там има много самотни жени, защото мъжете умират по-рано. Да, жените живеят по-дълго. И сред столетниците. Трагедия. Ти пък, Да, 13 години вече проучвам столетниците в България и в околните нам държави. И да, жените живеят по-дълго от мъжете. И жени са столетници предимно, но пък най-възрастният човек живял в България, 108 годишния бай Неделчо, е мъж и аз го интервюирах. Това е най-дълго живелия човек в България. Се върнем към Добре. книгата. Това е друга тема. Между другото, столетниците пиват. Винаги пиват малко. Да, знам. Там исках да направя връзката. И си пушат и различни. Да, и секс си правят. Да. Ако това искаш да кажеш, да. Сетих се, че един доктор ми беше казал, огаждай се, бе. Човек, доктор да ти каже, огаждай се. Ето. Доктор да ти казват, не пий, не пуши. Той ми каза, огаждай се. И имаше предвид точно там някакъв възрастен човек, който си огаждал до края. Дядо Георги на 107 ми казваше: мръвка, ако е, да е бяла от лой. Като я хвана, да трепери. И ракийката, и зеленцето, всеки обед. Всеки обед по 50 грама ракийка. Да. Огажда си. Останаха още два начина за търсене на спасение. Единият, след като медицината не ти помага, любовта не ти помага, семейството, детето, нали, всичко това, започваш да ставаш суеверен и ходиш при разни врачки и твоята героиня ходи при една жена, която лее куршум. Ходи в руската църква да оставя бележки. На Свети Серафим. И накрая стига до... Аз не исках да разкрием книгата, но ти каза, че си описал манастира. Алкохолът е дявола. Тази огромна рана в душите си, които носят зависимите хора, защото те са предварително нещастни. Те носят едно дълбоко предварително неудовлетворение. Изначално. Още от най-ранна детска възраст. В тях има една огромна зейнала яма. От празнота. Пълен мрак е вътре. Те не знаят с какво да я запълнят. Аз съм питала алкохолиците, как можеш да определиш своето състояние, като какво? Той отговаря като дупка. Огромна черна дупка. Като космос. Без звезди, без други планети. Тъмнина. И започват да пълнят тази дупка с алкохол, защото само той може да замъгли съзнанието им до степен, която да просвятват някакви звезди, да виждаш някакви светулки. Когато започнеш да пълниш тази дупка с Бог, само Той може да победи тази тъма. Но ти ако нямаш... Само Той е толкова светъл. Така е, ако нямаш това предразположение... Кое? Да пълниш тази дупка с Бог. Да приемеш Бога. Ето това е... Това е много Защото тънкия момент. Бога няма да дойде при тебе. Ти да, отиваш ти при трябва Него. да отидеш там. Ти трябва да отидеш при извора. Сега, вече тук съм размишлявала много. Да. Как те намира Бог? Как ти дава? Нали, Бог на всички ни обръща главите да видим това, което ни е нужно. Към всички протяга ръка, нали? Защо едните му я хващат, а другите не могат? Много мислех как да стане това точно в книгата. Между другото, анонимни алкохолици много помага в това отношение, макар че там е евангелистката църква много се намесва, те им помага, но така или иначе поне отваря ушите им за думата Бог, защото до този момент Бога не съществува в тези хора. Да. Поне аз така твърдя, не смея да казвам, че всички алкохолици трябва да мислят така. Да. Така аз до тези заключения съм стигнала. И близките в процепите между две напивания или между две другирания, ако успеят да вклинят съзнанието на зависимия човек, че спасение има и то се намира там, той може да
тръгне по пътя на избавлението. И това нещо идва чрез думите. Колко силни са думите. По-силни от всички тези неща, които описахме. От медицината, от семейството. Думите, особено думите за Бог, който ти за пръв път чуваш там или четеш. И имаш чувство, че ти проумяваш този свят. Че света не те е изхвърлил. Бог те е приел и света те е приел. Сигурно е това. Да, ти приемаш всичко. Ти приемаш всичко. Ти не си отхвърлен. Защото до този момент ти си отхвърлен. Сам себе си отхвърляш и сякаш всички други те отхвърлят. Не сякаш, всички те отхвърлят. Да, от пияния и иска. лудия бяга. Така. Това изречение съм го написала и в книгата. Така. Когато тя попада в лудницата и си казва сега тук дали ще намеря средата си. Не, никой не иска да се занимава с пияни хора. Има заближителен епизод, който Кадрина разказва. И друг случай помня, в който се намерих на улицата чисто гола. Бях попаднала в някакво пиянско свърталище. Ти знаеш, че такива хора живеят на ръба, наясно са, че всеки момент могат да гушнат букета и преживяват ден за ден. Но за да го изкарат този дълъг и труден ден, им трябват пари. Затова крадат, каквото им падне. В този ден им бях паднала аз. След като се гавриха с мен, колкото издържаха, бяха 5-6, ме оставиха да си почина. Дадоха ми да пия и аз заспах. Събудих се гола. Бяха ми откраднали дрехите, топлата грейка, подплатеното шушляково яке бельото. Навярно ги бяха продали, за да си вземат пиене. Намерих някакви опърпани мъжки дрехи на друг пияница, нахлузих едни мъжки маратонки и излязох. И аз трябваше да пия. Завлякох се на един строеж, попитах майсторите, желаят ли свирка, все едно им предлагах баничка. Ако беше баничка, можеше и да склонят, но мен не ме поискаха. И аз изпаднах в отчаяние, трябваха ми пари. Тогава се сетих, че наблизо имаше кръчма, в която и преди ми бяха давали без да плащам. И с огромните скапани маратонки отидох, седнах на първата маса и попитах келнера, ще ме почерпиш ли една водка? Иди седи на по-задната маса, каза ми той и донесе водката. Като я изпих, дойдох на себе си. Това е много страшно, много опасно, защото като дойда малко на себе си, губя ориентация, не знам какво става, може би добивам сили и започвам да търся друга компания, с която да пием. И винаги се стремя към най-ниско ниво хора. Нарочно ги търся. Да са отрепки, като мен. Трудно ли ти е да говориш за книгата, за темата? Имаше момент, в който много мразех тази книга. Много я мразех. Тя направо така ме шляпаше, така си играеше с мен, така си раждаше сюжетите сутрин. И аз си викам, няма да стане така, както ти искаш. Нали? Аз знам колко съм силна, ще го карам така, както съм го решила, защото си бях направила сценарий. Както в телевизията правим, имах сценарий, идея на къде да се развиват нещата. Той, разбира се, горе-долу беше същия, но нямах въобще идея, че ще се роди Мина и някои от другите от героите, които до днес са ми любими. И когато започна да ме разболява тази книга, наистина я намразих. Защото видях, че творчеството може да е по-силно от човек. Направо ме изуми това. Да, то ти диктува живота. То направо... Както алкохолът ти променя живота, така и това. И ти 2 години си е писал, ти 2 години си живял двойствен живот. Това ми е напълно ясно. Абсолютно, да, на теб ти е ясно. Много хора не разбираха какво се случва с мен. Добре. Но после заобичах. Това искам да ти кажа. Да. Особено когато излезе от печат, защото знаеш какъв е ръкописа. Той е един машинописни страници, дебела, груба. Много грешки си намирах. Казвам, Боже, как може да съм написал? Тук имам повторения, почнах се вглеждам в такива дребнавости. И в един момент обаче... Той иска да ни прекъсне режисьора. Заповядайте. Колко? Добре, 5 минути. Ами приключваме. Чакай, няма да приключваме. Да кажа само, накрая много я заобичах. А когато я прочетох вече като книга, си я гушнах и благодарих.
заобичах я и знам, че въпреки, че е толкова жестока, знам, че много хора ще я заобичат. Страхуваше ли се или нещо такова минаваше ли ти през главата, че тази книга, след като я почитат толкова много хора, те ще гледат на тебе вече по някакъв друг начин. Няма да бъдеш само това красиво лице от телевизора. Ами да, даже се питах, защо го правиш, Мира, защо го правиш? Ти имаш един сравнително добър имидж в обществото, една добра кариера, доказан професионализъм в своята си област. Какво правиш? Защо отиваш там? Какво ти е нужно? И аз не си отговорих. Просто това беше по-силно от мен, наистина. Ами да. Понякога за творческия заряд е по-силен от електрическия. Защото искам. Защото не искам да бъда така красива картинка само по телевизора. Да. Това беше клеймо, което дълго време опитах да изчегъртам, както казва Слави. Да. Много исках да махна този образ на... тя е успяла, ама тя, защото е спала, седи кой си. Ама ти знаеш ли нея кой е такова, бе? Ама тя има пари. Ама как няма да има пари? Те ги дават, бе. Тя изкарва всичко. Ето сега, дори чувам на моменти, освен че чувам, тя е луда, алкохоличка. Жълтите медии не ме пощадиха още, когато пуснах първите откази от книгата. Отговорих си, че вече не ме е страх. Нали? В крайна сметка, наистина, вече спирам да се страхувам. Ти си пораснала изведнъж. Казвам си, да, мога да изляза с това лице и да знам, че това лице, понеже не е моето, няма как да навреди на другото, което пък си е моето. Да. Обичай се. Обичай се в това, което си направила и се гордей със себе си. Много ти благодаря за този разговор. Много се притеснявах. Наистина ли? Да. Защо? Ами, защо? Защото и аз като всички, защото сега се виждаме и за пръв път. Знаем се, но сега се виждаме. Да. Защото аз съм откровен. И се знае, че съм такъв и че такъв разговор ще водим. И си казах, добре, ще отнема от лустрото, което хората са виждали, но не мога по друг начин. Затова се притеснявах. Но след като прочетох книгата, си казах, да, с този човек може да се говори откровенно за всичко. Беше като упойка. Беше за мене, който не пия, все едно, че изведнъж съм изпил 1 литър ракия и съм търпясал. В постоянната ни рубрика те говорят, слонът тежи на мястото си. Довиждане до следващия вторник. Вечерта е ваша. Carpe diem. Живей сега!